Най-обичаната лятна комбинация включва сирене, зелени чушки и домати. А какво можем да направим с тях, освен миш-маш, ще видите след малко. Пиринска топеница в домат. Така се нарича нашето предястие, което в комбинация с няколко филийки хубав топъл хляб се превръща и в основно леко ястие, най-вече за вечеря или пък за обяд. А защо не и за ястие, когато сме на нивата, ако ходим там. Какво трябва да направим? Да стрием малко чесън със сол, за да стане на кашичка. След това, тази чеснова кашичка ще сложа към смачкано сирене и към смачканото сирене прибавям настъргани зелени чушки. В по-нови времена използваме блендър или пасатор, но има риск блендър или пасатор да направи чушките на сок. Затова е по-добре да ги настържем на рендето. Чесън е на вкус, но с две скетки смятам, че ще е напълно достатъчно да напълним 4 хубави свежи сочни домата. Сега, за да стане още по-хубава кашичката, както си му реда, наливам малко мазнина и довършвам стриването на чесъна. 150 до 200 грама ще е сиренето, една малка бучица. С кашичката чесън вече съм готов. Оставям я на страна. И тук в купата. Първо ще смачкам сиренето с вилицата. След това ще издълбая доматите. Семето ще го използваме за чорбичка или можем да го прибавим към някоя салата. По-важно е какво включва нашата пиринска топеница. Само тези продукти, овкусени или подправени, с копър, пресен копър на вкус, 5-6 стръкчета и имаме нещо наистина много вкусно. Ето така хубаво смачкам саламурното сирене и преминавам към настъргването на тези пиперки. Ето така. Да се усещат, да са хрупкави на по-едрото ренде. Виждате колко лесно се получава. Слагам чесън и поне 3-4 супени лъжици олио. Ето повече копър, 7-8 стръкчета ще са ми необходими. Наливам мазнинката. Внимателно съм изрязал една малка част от стените или пък от дъното, така че да направя неправилно поставяне на домата под лек наклон. Пълним сместа, разпределяме я така, че да може да стигне за всички и оформим нещо като копчинка, както е видно. Поставяме капачето, декорираме с най-стандартните и популярни черни маслини и свежа клонка копър, само връхчето. Много е важно да не е много дълъг стрък, а мъничко само за акцент. Това е. Сега остана и последния домат. Доматите се издълбават, посоляват се и се обръщат с издълбаната част надолу. Оставят се да престоят 10 минути. Приготвя се плънка, счуква се чесън с мъничко сол, полива се с струйка олио и се стрива докато стане на кашичка. Смачква се с вилица сирене, настъргва за недро ренде чушка. Прехвърляме чесновата паста и се добавя наситнен копър, отново се полива с малко мазнина. Доматите се пълнят с тази смес. Слага се капача и декорира с маслина, клонка и копър. На здраве!